Здравейте и добре дошли в каналът на Маскулино. Днес ще ви разкажем абсолютно всичко, което трябва да знаете за олиото за брада. Също така как да го използвате и защо на всеки един мъж му е нужно да има едно такова нещо в арсенала си. Олиото за брада е специално разработен продукт, който съдържа жожоба и кокосово масло. Олиото за брада ще ви помогне да хидратира вашата кожа и да разплете космите на брадата, които доста често се заплитат. Също така ще направи брадата по-мека и по-блестяща. Сега ще ви изброя 3 причини, поради които е добре да притежавате олиото за брада. Причина номер 1. Предотвратява сърбежа и сухотата на лицето ви. Причина номер 2. Омекотява и укротява космите на брадата, което я прави по-лесна за разресване. Причина номер 3. Придава свеж и приятен аромат, което е в плюс на всяка една брада. Сега ще ви покажем как да използвате олиото за брада. Отваряте го. Капвате 2-3 капки. Втривате в дланите. Започвате нежно да нанасяте отдолу нагоре, за да може да проникне в кожата, да подхрани самата луковица на косама. После заглаждате. Благодарим ви, че гледахте. Това е всичко, което трябва да знаете за олиото за брада. За повече препоръки и ако искате да разгледате пълната ни гама продукти, може да се абонирате за нашия канал в YouTube и да ни посетите на masculino.com.